Възможно ли е да превърнете разходите си в доходи? Вижте сами. Проверете колко карти за отстъпки притежавате, а можете ли да получите пари с тях? Бонусната карта на Vision ви дава възможност да получавате големи отстъпки, да правите поръчки, да спестявате и да трупате бонуси, да препоръчвате, да получавате за това допълнителни бонуси и с тях да плащате следващите си покупки, да получавате реални пари по банкова сметка, да имате допълнителни привилегии, безплатни ваканции, автомобил като подарък и други премии. В портфолиото на Vision ще намерите най-разнообразни продукти за здраве, красота и дълголетие, витамини за цялото семейство, комплекси за спортисти, аксесуари за здраве, пробиотици, смартфуд, антиоксиданти за младост, прибори за контрол на здравето, функционални напитки, козметични линии за лице и тяло и всичките с най-високо качество. Именно за това те са изборът на известни актьори, телевизионни водещи, хора, за които здравето, отличното състояние и външност имат голямо значение. Сред постоянните поклонници на продуктите на Vision от дълги години насам ще намерите знаменити спортисти, космонавти, популярни певци и артисти. Нашата лаборатория DEM4 провежда изследвания съвместно с крупни университети и научни центрове от цял свят, за да създаде за вас продукти с най-високо качество. Ние гарантираме безопасността и качеството на нашите продукти. Добре дошли в премиум клуба на Vision, който отваря за вас врати към света на здравето, красотата и благосъстоянието. Като премиум клиент вие получавате до 40% отстъпка за целия продуктов асортимент. Участвате в програмата за лоялност. Получавате бонуси и ги използвате за своите поръчки. Имате достъп до консултационния център на Vision. Можете да правите бизнес без лични продажби. Получавате достъп до свой личен кабинет в интернет. Как функционира системата? Новите препоръки ви носят клиенти. Вие можете да препоръчвате на всички онези, които се интересуват от темата за здравословен начин на живот. А подарявайки клубна карта на 3 приятели, можете да ползвате нужните ви продукти безплатно. Хиляди хора по цял свят препоръчват премиум картата на Vision и получават за това пари и бонуси. А активните участници в премиум клуба на Vision получават допълнителни бонуси. Какво ще кажете за един автомобил като подарък? Много участници в клуба вече се возят на мечтания от тях автомобил. Пожелайте си какъв да бъде вашия автомобил. Над 6500 души безплатно посетиха повече от 20 страни по света заедно с Vision, а на всеки 3 месеца имате шанс да получите своите 50 000 евро от Vision. И това далеч не е всичко. И така, колко карти с отстъпки имате? Те дават ли ви такива бонуси и възможности? Присъединете се към премиум клуба на Vision и печелете заедно с нас, за да осъществите мечтите си. Добре дошли в света на здравето, красотата и благоденствието. Искате да научите повече? Обърнете се към човека,